Макаров, Якимов и Методиев се изправя на Сан Сиро в Милано в допълнителна среща за определяне първенеца във втора квалификационна група срещу Франция. Шофьорът е в най-добро настроение. Може би предчувства, че вози бъдещите победители. ЦДНА или Левски? Не. България. Дясното крило трябва да подхранва лявото и не само на терена. Стадионът Сан Сиро. Ако беше в София, не би имало нито едно празно място, но тук билетите струват до 2000 лире. Затова най-много са французите. Те са изпълнени с вяра, че петлите ще прелетят до Чили. Ала не така мислят нашите 11. А ето и представителите на Темида в предстоящия двубой. Италианските футболни съдии. Ненапразно известният български певец Николай Гяуров е напуснал репетицията си в Миланската скала. Голът, както се казва, виси на косъм. Внимавайте добре. Ето го златният удар. Браво, Якимов! Френските нападатели сякаш са забравили, че трябва да вкарат не вратаря, а топката в мрежата. Ликувайте, български футболисти, с победата си на третия от